А сега Кирил Десподов пред Мирослав Арабаджиев. В деня на размисъл, какви са размислите у футболист номер едно на България? Аз съм изключително щастлив от моя живот. Не искам нищо да променям, не съжалявам за нищо. Близките ми, всички покрай мен са живи и здрави. Аз съм жив и здрав, което е най-важното нещо в живота за мен. Напред в годините, ако погледнеш, представяш ли си се в политика? Ами за момента не мога да се представя в политиката, но не мога да кажа нищо да след 10, 15, 20 години как ще и какво ще, нали, да не казвам сега големи думи, но за момента не се виждам в политиката. Стягай се, защото от утре ставаш мъж. Чии са тези думи? На Христо Тичков. Към теб? Да. Кога са изречени? Това му бяха думите, когато дойде на един матч, който играхме за купата Литекс срещу Черно море. Тогава бях на 15 години. Аз карах два гола тогава и спечелихме купата на България. И той влезе с облеканата и каза: ти утре си на тренировка с първи отбор. Стягай се, от утре ще ставаш мъж. Какво е за теб Христо Стичко, този ритмалист? Ми той е човека, който ме взе за първи път в мъжкия футбол и така, както се казва, ми даде, ме отласна, даде ми пътя. Той направи така, че заповядай, сцената е твоя, от теб всичко си зависи. Ако издържиш и можеш, покажи го и давай. Какво ти казва той сега? Ние си говорим за много неща. Той се интересува доста от гледани по мачове, не само мен и другите момчета, които им е бил треньор в Литекс. Следи ни всичките и постоянно казва, че се радва за нас, нали, че е щастлив. Някой път се сещаме дори за някакви спомени отпреди и когато говори за тези спомени, той говори с... Аз го виждам, че просто се радва, нали, кефи се. Ако имаш възможност сега, от настоящия момент, да кажеш нещо на онова 15-годишно момче, което дебютира в елитната ни футболна група, какво би му казал? Бих му казал, че няма да е лесен пътя, бори се, не се предавай и смело напред и вярвай в себе си. С брат ти също си много близък. Всъщност вие дори в един така период от време заедно сте в академията на Литекс. Винаги ли е имало тази здравословна конкуренция между вас двамата? Това винаги да си помагате, винаги да се дърпате напред? Еми да, разбира се. Все пак и той е по-голям и винаги е гледал да, така, да бъде над мен, нали, по-големия, който да гледа по-малкия си брат. Ние имаме изключителна връзка. До 15-16 годишна възраст той ми е помагал много, нали, гледал ме и така нататък. Вече почнах. След това вече започнах. Нали, той се отдели от мен, отида вече в друг град да живее, да пробва в друг отбор. И започнах да израствам вече сам и сам, нали, да почна да се, както се казва, да се отделиш и да почнеш да градиш нагоре сам. По отношение на татуировките, знам, че имаш много татуировки. Коя е последната, която си направи? Има ли по-специално значение за теб тя? Последната е тази. 40 детелина и пише Lucky. Бях изпаднал в един... Така, не е лош момент. Не мога да кажа, че това е лош момент. Просто не се чувствах комфортно. И имахме тренировка в чужбина. Имаше детелинки по тревата отстрани, извън терена. И аз се загледах така и почнах да търся 40 детелина и горе-долу на 20-та секунда намерих. Нали, пожелах си нещо. Това нещо, нали, запазих си я и това нещо се сбъдна. Нали, и си направих тази татуировка. Бързо ли успя да свикнеш с клуба, с изискванията, с хората вътре в клуба? Бързо ли успя да се адаптираш, ако искаш, и към страната? Към страната не ми трябваше и един ден да се адаптирам, защото аз често посещавам Гърция. Обичам Гърция, морето, музиката, храната, всичко ми харесва там. Ние завършихме сезона по най-добрия възможен начин. Беше невероятно, уникално голямо постижение. Всички казват, че това е един от най-силните сезони в гръцкия футбол.
защото никой не се знаеше кой ще е шампион до последния кръг. Сбъднал ли си мечтите си? Ами да. От футболна гледна точка на 70-80% съм си сбъднал нещата, които съм си поставил за цел и са ми били мечта. Съм ги сбъднал. В личен план също така има още неща, които искам да постигна и си имам мечти, които ги гона. Половинка, семейство, деца? Разбира се, да. Вие всички знаете, аз съм сгоден. Надявам се и скоро деца. Живеем си заедно в Солун, подкрепяме се и така. В футболно отношение за какво мечтаеш? Мечтая да играя шампионска лига. И това да бъде с отбор, който да усета просто емоцията на хората, да усета колко са щастливи. Нали, аз да бъда удовлетворен от това, което съм свършил и постигаш мечтата си. Нали, толкова много се трудиш и нали, казваш, ето, нали, на най-голямата сцена съм. Пожелавам ти да си здрав и всички тези неща, за които говорихме, като цели, като амбиции, които имаш пред себе си, да ги постигнеш и да продължаваш да ни правиш горди. Благодаря много, беше ми много приятно.